Здрасти! Здравейте, хора! И днеска Лие ще прави видео, в което ще играе нещо като голелица и криелица, бе, стига с този пистолет, бе. И точно ще правим... Днеска имаме две... Това ли е третото видео за днеска. Другите две ги снимахме вчера. И да знаете... И правилата са следните накрая на тази криеница, голеница. Един е с пистолет с топчета, другите двама не са. Иначе има... Ето Ярик, мой приятел. Здрасти. Един човек помага на ловеца, който ще стреля. И трябва да търси другия и ако го намери, вика, че е тук, и другия идва и го застрелва. Искате ли то, който е скаута, то, който търси, да без пистолета, да може той да... Например, ако аз търся, той да ме убие. Трябва този, който се търси, да има нещо, с което може да убие, примерно скаута или той, който стреля. Ама с какво? Айде, като ни пипне, искате ли? Добре. Като ни пипне, ние умираме. Да. Иначе, ако застреляме лошия, губим. И сега ще започваме. За Ярик, къде ще се скрие? Хора, значи Ярик може да се крие от този блок до тук цялото всичко. Да. Ама не, по-добре да може и тук и на камедната. Айде така. Айде да може и на... Значи можем от тук до минито, долния магазин там. Айде, моля те. Добре. Айде, добре. Значи, хора, Ярик е то, който бяга, Пепи е с пистолет, аз съм скаут. И така, започвам на Ярик. Ярик има канал, абонирайте се. И Пепи има и за него, и за мен, и за новия ми гейминг канал. И така, сега, колко да му дадем на Ярик? 100. 100 секунди. Не, някъде. Айде 100. Не. Айде бе 100, айде. Ярик, от тук до минито. Минито ще увидите. 1 минута му давам. Айде. След 1 минута се връщаме. Хора, може да изглежда малко, че копираме от Анди Студио, ама не се опитваме да копираме, наистина. Просто не знам, това ни дойде на ума. Не се опитваме да копираме. И тръгваме. Така, тичай! Както виждате, Ярик го няма. Ако аз го откаря... Ние ще се разделиме. Пепи, знаеш как се закопчава този цип? Тук, че само водата се вие. Хора, знаете ли, че има Прайм в София? Да, има до едно денонощно. Благодаря. Има Прайм в София, в Люлин, в едно денонощно. Прайм, ако знаете какво е, това е една напитка на едни английски ютубъри, Кеса и Логан Пол се казват. Аз че изобщо не ги гледам. Само знам за Прайм и това е, нищо не знам за тях. Даже не си правя труда да ги гледам. Къде ли е Ярик? Пачу! Ето го, ела! Хора, от тук е Ярик, видях един шум от хайсте. Чу се неговия смях. Ето го! Къде? Ярик! Чайте, че тук ще се спъна. Така, хора, Ярик! Къде е Ярик, бе? Ето! Хора! Там в далечината е Ярик и той бяга. Аз билявам от тук. Дали ще ухвана? Ето го! Убий го!
Чакай. Къде изчезна? Аз буквално ще го пипна. Ама... Чакай, аз не мога да го убия, нали? Аз имам пред, че той може нас. Да. Ти защото лежиш на него и той те пипне и ти така умираш. Да, айде ела. Хора, изгубихме го. Аз спря стреляш, бе. Няма ни остана тук, че значи. А не, тук не. Имаше някакъв проблем. Оправи ли се проблема? Чуй ме, ако виж Ярик, стреляш. Аз се опитвам да отгона. Тук ли? Добре, хора, зареждаме. И аз и Пепи имаме по една така граната с токчета. Така че, така, Пепи, дай да видя. Така граната и аз имам същата. Ама сега не мога да я покажа, защото е в чантата. Значи, тук, от тук. Трябва да гледаме Ярик. Ето го там! Ярик в далечината! Бързо! Ето! Остави го. Той като Слендърмен. Едно черно там травят, там. Опа! Пепи, айде по-бързо е! Ето го Ярика. Опа, гъбъп. Той изчезна. Пепи, Ярик изчезна. Хора, Пепи, там беше Ярик. Там се виждаше. И хората го видяха. Аз си го показах. Той беше като Слендърмен. Как ни набър... На тука изчезна, на тука. Къде? Ами... Не знам, не там отиде. Добре. В момента стоим тук, там е Пепи. Там съм аз. И... Ярик, всъщност... Пепи! Ярик може да избяга на там. Не знам, ама... Не виждам Ярик аз. Това не е Ярик. Тук се чуят едни звуци от блок на един приятел. Абе, Ники, дали е тук? Не. Той е на лагер. Не знам ли. Всичките ни приятели отидоха на един лагер. Тук живее един на име Ники. Шум го знаете, аз ви го показах в едно видео. Може да не, май не го знаете. Хора, аз имам един приятел, Били Нуба се казва. Абонирайте се за него. Били Нуба, той се казва Билан. Помислих тази жена. Там за... Бата, аз... Пепи, аз имам чувство, че някъде около нас. Бата, аз го видях, тук беше и ни наблюдаш. Аз бех в една къщичка там. И аз го видях, и той беше тук и изчезна. Той е като някакъв Слендърмен. Минали са 8 минути от видеото. Ето го! Палахме го, ето там! Той май няма право! От тук! Застреляй го! Хайде! Бий го! Оцели ли го? Не знам. Що искаш сега? Аз го помня, го там уча. Ето го. Заради пистолета. Свършиха ли патроните? Това е като. Аз ще пробвам да го догоня. Добре, да го ним. Но той ако ме убие мене... Почва да излъкам те го жава към мен. Той дори не знае, че може да ме убие всъщност. Не сигурно. Ке там отида някъде. Ето го там!
виждам го. Пепи, изгубих го! Бягайте, че там. Абе, той му е натам, дайте го. Ами ела, смънчи ме страх. Ако е зад мене, зареди ли? Ако не, ще дам от моите топчета. Кога е това нещо за 4-3 лева, има 150 топчета. Има около 200 топчета, да кажем. Е, това е пистолета. Той е мой пистолета, мой е. Ама... Аз имах един по-голям. Той беше също малко по-голям. Или заобикаля за блока, или отива на камера. Ами силно заобикаля. Аз живея в този блок. И след там има още един блок. Живея на 2 места. Ами айде отиваме. Аз живея там, има един жълт блок. И е там. И е в този блок. Тичай! Абе, брат, аз видях там нещо да тича. Има ли по-там? Еми аз му казах, че има. Е, там май се скрил. Уния храсти. То, ако... Колко топчета сложи? Те по принцип повече от 7-8 в пълнителя. Ето го там! Ето го! Видях го! Айде! Има! Аз го бе срещнал там! Хора. Е, тук сме. Е, тук. И Ярик заобиколи на там. Аз тръгвам. Ако ме убие, не знам. Опа! Тук страшни входове. И тук има една площадка. Ето тук е един гълъб. Ето! И в Люлин има само блокове. И малко е мръсен. Но нищо. Така. Колкото ви е моето подозрение, тук Ярик, не знам дали има право да идва. Там го няма. Сега ще ви по входовете. Или може Пепи да го е застрелял. Дано Пепи го е застрелял. Ако мислите с тия топчета, че боли, не боли. Тук има един магазин. Тук е един ход. Тук някакви гълъби. Щях да кажа птици. Чайте, че се разкашах. Аз ще видя в магазина. Е там. Ама няма да ми дадат да снимам. Силно. Е, тук има тераски, балкони. Всичко има да ви кажа. Е, това е магазина. Така. Там не виждам Пепин и Ярик. Е, тук няма да ми дадат да снимам. Силно. Готови сме, няма ги.
няма го, т.е. Значи, Пепи! А той го гони! Видях, че го гони! Хора, видях Пепи да гони Яги. Къде? Стреляй! Хора, много е тегаво. Много. Аз минавам от тук. Ярик! Майко, много тичане. Стреляй! Хайде! Опа! Баки! Има! Вземи камерата! Хора, умрях! Ярик ме уби, Пепи! Уби го! Вземи камерата! Пепи поема. Давай, бягай! Не! Кога? Аз трябва да те оцеля 3 пъти. Ярик, аз трябва да те оцеля 3 пъти. 3 пъти. Може ли? Ма не, още не сме довършили играта. Ярик, аз не съм оцелил нито един път. Оцели. Ярик, отказваш ли се? Да. Добре. Ма не, човек, Ярик викна 4 пъти, защото съм го оцелил. Аз много добре видях, че това отиде над главата му, че това отиде през краката му, че това отиде да не ти кам къде. Ярик, предаваш ли се? Да. Ярик играе нечестно. А сега кой ще... Може ли аз да се с пистолета? Айде, аз после ще ти дам. Ярик, кажи ми. Добре. Чуй ме. Тия 2 бутона виждаш ли? Да, знам. По никакъв случай не ги натискаш. Добре. И гледай само така да държиш. Така. Да, добре. Защото ако върнеш видеото и спреш клипа, просто много внимай. Такова? Да, не, нищо не натискай, чули? Да. Нищо. Ако не ми беше... Пепи, дай аз сега. Чакай, стой, да това ти го зареда. Кой бяга? Аз. Добре. Моята сестра беше чупила този пистолет, след това си купих автомат за 12 лева и... Тя ти ощупи. Не, той сам се чупи по някаква причина. На Пепи всичко му се чупи. А иначе, ако... Ярик, не, моля те. Аз нищо не натискам. Не натискай това. Добре. И тия тук. Моля те, може ли аз да снимам или Пепи ще утре? Но ти ако не внимаваш. Добре, Божи... Ще бъде снима така. Нали? Не си слайпа. Да, добре. Слайпа ми те. Бате, Ярик, снимай мене. Не. Моля те да я да снимам. Кой ще снима? Пепи, може ли ти да снимаш? Аз се крия. Снимай ти. Добре. Само не натискай тия тук. Да бе, знам всичко, не ми казвай пак. Ето ти пълнителя. Добре, ще го взема. Аз съм стал. Пълнителя. Пепи, ти можеш и мен да убиеш едно. Аз ще действам с моят пълнител всъщност. Действаш с който си искаш. Добре, кога започваме? Колко време ми дават? 1 минута. Добре. Не трябвам ли? Да, трябва. Добре, хора. Сега ще ходя на камената. Мисля да се скрия някъде. Ето тук към правопоста. И ще се скрия ето тук. Всъщност не. Скрия се. Ето тук. Зад
идиотски съм. Я се скрия. Ето тук. Отстрани. Аз ще гледам, когато тръгват от тук. Абонирайте се за канала. И за моя 375 геймър. И за неговия, който е руски. Това има ли шанс? Тук някъде. Може да са. Те идват. Може да дойдат и от и там. И там. Няма ги. Аз ще скрия тук. Тук е последно по-бързо. Ето ги. Ето ги. Ей, това! Хора, ето го! Ето го! Сега ще играем на крайница между